Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Need for Speed Payback. И освен това си купих нова количка, ето този Lotus, просто реших да се здобия с нещо ново и за това го закупих. Ето че в момента се намирам в града и започвам една нова мисия, която се казва Meet the Gambler, така че да започваме и да видим какво ще се случи. Това... А, помислих си, че е Лина, но не е тя. Вау! Says your crew can own the city's drift and drag races. They're ship locked for drift and drag. Beat their bosses, get one step closer to NFL. Think you kids can do that for me? Oh, and tell your friend Jessica Miller. Guy I know got a job. Саш трябва да купувам нови коли, обаче това не е яко. Rip money. Така, сега започваме едно ново състезание, което се казва Agent, и трябва да избягаме от полицията. Ще сме със S5-ицата на Джес. О, да! Да потегляме! Газ! Трябва да ричнем тази точка до 2 минути. А тя е на цели 7 мили. А, километра. О, далеч полиция! Опа! Оле-ле! Много резки завой за такава кола, бе! Ще се справим! Ох, тука ме затиснаха лошо. Абе, то възможно ли е изобщо за това време да се... измъкна? Демит, нещо чекпоинче, няма ли дима? Тези ме мятат отляво надясно, но накрая едната кола си замина. Бай-бай. Сега и този тук трябва да си замине. Опа, опа. Трябва да мина от тази страна. А-оу. Ам, това не го видях малко. Е, няма що. Минута и 12 секунди. Малко не ми се вярва да успея. Давам всичко от себе си, макар и това да не го видях. Мисля, че ще успея. Хайде. Давай, количке, докажи се. 4 км. О, чекпоинт, супер. Тук ще получа малко време. А, така. Не, не, не! Ах, тъпа полицейска кола, махни се от пътя ми! Какви гадини са тия! Блъснаха ме в това! Много зле започвам! Но така, докато позагря малко... Абе, разкари се от пътя ми! Гледи как бута! Оу! Мале, ще му отнесат! 48 секунди! Ще се справим, нали? Тук има още време. Малък тунел, че супер. А, така навън е по-добре. Ето имаме още време. Е, ще го направим. Тези вече са доста зад мен. Тук успях да ускоря доста и... няма как да ме настигнат. Е, те май дали се отказаха. Супер! Газ до дупка! Чакай бе, къде на тука? Защо? То на къде ми показва? Еми, все тая. Успях да се измъкна за 3 минути и 5 секунди, като направих няколко глупости. Сега, да си избера картичка. Ето тази. И тя е за спирачките. Окей, използваме я.
Започваме с следващото, което е отново от същият квестлайн и като гледам обаче сега ще карам някакво момиче и мисля, че нямам да бягам обаче от полицията, понеже е за време и ще трябва да настъпвам педала до дупка. Ами, да започваме. Леле, 27 секунди, спокойно сега ще го увеличим това време. 5 км, не е кой знае колко далеч. Ще стигнем по-бързо от преди, то е ясно. Плюс, че както казах, че може би няма да има и полиция. И време за ускорение. Имаше залог, който обаче отказах. Трябваше да го приема, аз изобщо не го прочетох, но после осъзнах колко лесен залог съм изгубила. Той е да достигна скорост от 210 км преди да финиширам. Леле, тук много коли, много чудо. О, леле, тук ръчката поигра малко. Иначе нямаше да успея да го взема. Поне ще се позабавлявам малко. Газ. 3 км. Тук отново ръчката трябва да играе. Има много резки завой. Не ги обичам. Обичам така плавничко с дрифче. Това тук ми е познато. Май съм карал тук. В началото. Олеле. Това не го направих много добре. Да, тук съм карал. Преди да започне играта още. А защо ще го правя това кръгче, ако не е тайна? А не, всъщност не е кръгче. Така изглеждаше. О, чакайте, на тук съм. Оу, съжалявам, Жеро. Щуплиха ти очилата, а? Не видях, че е толкова остър завой. Защо въртим толкова много, не мога да разбера. Това не е ли напълно излишно? Леле, кола! Газ до дупка! Ето още едно такова завойче! Уу, това го взех перфектно! Колко време имам? Леле, 12 секунди! Газ, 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 газ! Опа! Това много откачено го направих! 10! Леле, карам на две гуми. Найс. Ето го и финишът. Еми, успях да го направя. Сега си искам парите и освен това да си получа наградата. Бум, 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 бум. Да видим какво ще ми се падне сега. И си ю. Добре, слагам го. Това май ще бъде най-якото. Какво мислите? Ти си всеки, ти си никой. Underground Soldier. Така ли? Окей. Значи искаш да те победя? Ми, както кажеш, приятелче. Не знам колко съм добър в дрифтинга, но обещавам, че ще те скъсам. 3, 2, 1. Да им покажем как се дрифтва. Хайде, лотосче. Газ до дупка, имаме 3 км. Да се позабавляваме малко. А така. Трупаме точици. Айде, аз вече ги направих точките, то само още в началото. Еха, това беше мега яко. Така е, още 2 мили, 2 км. Ех, тия мили са ми в главата, бе. Чакайте, ще се ударя! Оф, това го взех на косъм. Много се бях засилил. Ами мисля, че се справям доста добре. Пък не знам. Тук не го направих, но няма значение, имаме време. Уху! Цели 47 000 точки направих. Аз направо му скъсах дропчетата. Олеле. Малко ми се зависи свят обаче на тая карта. Да се осъзная. Айде сега още от тук го почвам дрифта. Айде сега на другата страна. Оп, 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 оп. Уху! 81 000 точки. А, 104. Ню рекорд. Уху! Това беше велико. А така, давайте точките. Да си изберем картичка.
Ъф, с спирачки ли бе? Добре, слагам го на лотосчето. То така или иначе са стокови. Добре, започваме с следващото, което обаче е на майната си и... Започнахме с следващото, което е доста по-далеч от града. Но, няма значение да ги направим 43 000. Ще ги направим без проблем. То още не сме почели, аз вече съм направил някакви точки. Така че... Отново е 3 км и нещо. Така, захващам ги от тук. Оп, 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 оп. Натам, натам. Върти, върти, не трябваше да минавам по този път обаче. Тук го прекратих обаче. Давай, давай, лекичко, лекичко, дори лекичко. 15 000, 16 000 точки, а така супер. Време за дрифт. Той ще бъде по-дълъг. Оп, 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 оп. Натам. Ей, този ще бъде също голям. Тресето ми харесва. Уху! Леле, тук малко подраних. Не малко, а доста подраних. Направихме скора, който трябваше, а сега само трябва да се докажа, че съм по-добър от тези. Оле-ле, мале! Уху! А така. Колко ще достигна? Отново 100 000. Къде е финишът? Ето там. Май няма да успя да направя 100 000. Опа! Завърших с дрифче. 88 000 точки. Ами, не е зле. Все пак успях да си мина ония таргет, който имах. О, блок със спид! Супер! Ето това търсех. Мисля до тук да приключвам с този клип. Успях да направя 4 състезания, така че надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и го речи гляхте. Бай-бай!